Здравейте хора, аз ти правя едно включване бързо, за да ви покажа защо трябва да правя влог за морето. Защото хора, ще ви кажа, искам да станем най-якия канал в света. Да имаме най-якия канал всичко. И Писанчо, той е шеф, ай там река си, той е шефа, втори шеф, аз съм първи. Ами хора, сега вали дъжд, както виждате от локвата, ето го прекапва, вижте времето отвратително. Дори колата мина. Ето хора. Тя мина. А там хора, ето това БМВ, там ако го виждате, червеното, с него тата го направи на, да не казвам на какво, защото тата коси. И Писанчо това прави кола. Виждате хора, чакайте, че я бърках. Хора, виждате как Писанчо обича да прави неща. Например, да се заболява с мене. Ето му е къщата. Ей, тук са ще когато изпи, обича да спие тук. Нищо, че има в... Пак обърнах. Нищо, че в... вътре, там спра, има около 300 къщички, които съм му купил. И той пак се спи навънка. Вижте го колко е сладичък. Вижте го, бе, хора, вижте го. И хора, това беше включването от мене и довиждане.